Опашки от плевенчани се извиха в Общинската данъчна служба заради 5%-ното намаление на данъка върху недвижимите имоти, такса смет и данъка върху моторните превозни средства. По данни на администрацията, най-много са 20-годишните автомобили в Плевен. Над 20 години са около 23 000 автомобила, от 15 до 20 години са около 16 000 автомобила, превозни средства, от 10 до 15 години са около 9 000 автомобила, от 5 до 10 години, това е сравнително нов автопарк, са 2600 превозни средства, до 5 години в община Плевен се движат 348 автомобила. 75% от цялостното задължение за МПС се формира от старите автомобили, информират от дирекцията. Това са автомобилите с мощност от 74 до 110 кВт. При тях и задълженията са по-големи. 4 пъти по-малък е броя на автомобилите с мощност над 110 кВт. Но облогът им е само 20% по-нисък от общата сума на налога. В този смисъл, по стария начин, по който се определяше задължението за данък превозни средства и катализаторното устройство, облекчението за действащо катализаторно устройство се ползваше само за автомобили до 74 кВт, мощните коли имаха доста големи задължения и именно за това размера, дела на техния дял при формирането на задължението и на общия приход е значително по-голям от останалите. В дирекцията се водят 50 000 активни партиди за автомобили, върху които се начисляват данъци, информират от там. В това число са и коли, които не са в движение, разкомплектовани са и не са минали технически преглед. Но данъчното и задължение остава, информират от общината. Ще има кампания по установяване на собствеността и изчистване на данъчните задължения.